Здравейте в Агри подкаст, епизод 126. Аз съм Биляна Вачева, с мен е Христина Василева. Здравей, Хриси! Здравейте от мен! Въпреки жегите и разсейващите теми с политиката, всъщност и в аграрния сектор се случват някакви неща. И любопитното тази седмица, което така ни направи впечатление, е промените в стратегическия план, който ремонта... Отново! Ремонта, да. Излязаха идеи от самите браншови организации и ти всъщност имаш разговори с някои от тях и мисля, че доста интересни неща излизат, защото може би просто се налага да се обясни добре. Дай направо. Да. Едно по едно. Фактите. Така, още преди няколко седмици, може би, Националната асоциация на зърнопроизводителите излезе с тази идея. Екосхемите да бъдат комбинирани, да не бъдат толкова много, както в момента. То още от самото начало на мен, между другото, ми приличаха тези екосхеми на обвързаната подкрепа. Даже госпожа Далина Стоянова един път на някакъв форум, не помня къде точно, беше, каза, че ние сме единствената страна с толкова екосхеми и с толкова много помощи по обвързаната подкрепа за различни пера. И в същото време това до голяма степен според мен, а може би и според земеделците, те най-добре, разбира се, го усещат, затруднява супер много, административната тежест е огромна. И така се появи идеята, предполагам, за това да бъдат комбинирани екосхемите, да не бъдат толкова много. Сега последната новина от тази седмица е, че и животновъдите поискаха подобно нещо, комбинирана екосхема само за животновъди, да бъде пак, нали, пак говорим за максимално опростяване, да бъде с минимум придружаващи документи, без там всевъзможните планове, дневници, справки и така нататък. Ако си спомняте, дори миналата година по кандидатстването за първи път по екосхемите, имаше един див проблем с дневниците, които трябваше да се правят. Дори един овцевът беше направил планове, които ги разпращаше към различни свои колеги, защото никой не знаеше какъв е този план, никой не знаеше как трябва да се направи и какво трябва всъщност да съдържа в себе си. И така, стигаме до момента за тази една екосхема, която те искат като промяна в нови отново променен, най-боже, скоро стратегически план. Говоря за животновъдите. За животновъдите, да. Всичко това обаче предизвика доста голямо така, и недоволство, и въпросителни... Въпросителни разбиране, да, какво правим, защо го правим. Да, огромни въпросителни за това какво точно се случва, защото към момента, да, може би имаме много екосхеми, но пък ти си знаеш вече по коя можеш да кандидатстваш и горе-долу, нали, дали ще одобрят и какви са изискванията по нея. Кандидатстваш си, си караш в този коловоз и се надяваш да платят на време. Ти платят парите, защото, както знаем, до края на месеца очакваме още едни да се изплатят. То не е само по екосхемите, а интервенциите. Да, да, включително и хуманното отношение. Така. И стигаме до въпроса защо да правим да влизат всички животновъдни екосхеми в една, като тогава процентът на неодобрение може би ще е доста по-голям, след като, нали, тук едва-едва се свъртяха хората по две екосхеми да кандидатстват, по три им е платена сумата само по едната, пък какво става само ако е по една, може би няма да им платят никакви пари. Та цялото това нещо наистина е така, бушуваше много време в сектора, аз имах възможността да го наблюдавам отблизо всички тези опасения, докато не седнахме с един овцевът да коментираме темата. И аз така казах личното си мнение, нали, по въпроса, при което той ми обясни, че много хора са на това мнение, но те не разбират. И защо не разбират? Вече аз разбрах, така че ще ви просветля и вас каква е идеята. Всъщност, идеята на това да бъде комбинирана една екосхема за животновъдите е по принципа на хуманното отношение. В случая, например, ще дам пример с хуманното отношение по птиците. Там знаете, че могат да кандидатстват различни видове птици. По същия начин ще бъде и при животновъдите. Могат да кандидатстват крави, овце, кози, биоли и така. И в самата екосхема животновъди, примерно, с название, отдолу имаме мярка А, както при птицевъдите. Мярка А е там, нали, са използване на фураж, осигуряване на свобода, да, точно и при пчеларите по същия начин. Така че и тук се предлага това нещо да бъде по този модел. Мярка или екосхема животновъдство, мярка А, ПЗП, мярка Б, екобрей, мярка С, еди какво си. И така всеки може да реши реално по коя екосхема вътрешна
под екосхема на екосхемата огромна животновъдство да кандидатства и така реално да си получи плащанията с един брой документи, входирани за конкретното направление екосхема животновъди. То това всъщност е идеята, да се намали това нещо. Защото... Бюрократията, административната тежест. Да. Защото иначе, нали, то така първоначално, нали, звучи като едно същото, просто отгоре му турили един обзнак. Да. Ако наистина документално това нещо се упрости, ще бъде много... Да, защото ти сега в документното отношение вкарваш едни документи и това и си избираш, нали, предполагам е с чекбокс или да знам по какъв начин точно за кандидатство, не съм кандидатство до момента за командно отношение, но си избираш по кои направления искаш да си кандидатстваш, по кои можеш да изпълниш изискванията и вече след това чакаш плащането, нали, след като всичко ти е изрява. Това е. Това се изисква и в момента. Плащането, просто не знам. Аз тази седмица, както знаете, пуснахме. Успяхме да разберем нещо по... Великият въпрос. Ами да, защото аз не знам някой да не е обърнал внимание в коментарите, нали, кога ще бъдат платени екобрей и тези интервенции. И просто някой да каже, хора... Ще се забавим, нужно ни е време, нали, затова се наложи все пак да попитаме. Имаме, нали, отговор, все пак от фонд земеделие дадаха. Но това с въпросните екосхеми, така обяснено звучи добре. Въпросът е дали ще се приложи. Всъщност си говорим за едно предложение, което тепърва ще се пише, ще се прави, ще се внася към Европейската комисия, тя ще го одобрява. И тук всъщност това с тези промени в стратегическия план е едно от нещата, които всъщност бавят също плащанията, защото те предходния път всъщност чакаха одобрението на ЕК. Yeah. И това забави плащането. То тия висенета идват от тези въпросни промени. Така че много трябва да се помисли, като се правят промени, да са по, как да кажа, оптимални, за да могат да не пречат на хората да работят, наистина да си получават субсидиите и в същото време да не се прави ремонт на ремонта на ремонта на ремонта, което ме връща към любимата ми тема по повод този стратегически план, защо това още в началото не беше направено. Тоест, като ще се мисли и се събираха тия тематични работни групи и се мъдреше, можеше много-много по... спокойно, лесно и опитено да се направи. Ми да, те всичките присъстват на това нещо. И браншовите организации, всички, които са всъщност ангажирани в този процес, присъстваха на тия тематични работни групи. Сега, ясно е, че първата година може би така се случи, защото на практика трябваше да се види какво остава. Ама след това вече... И за мен няма оправдание след това, да. И за мен това... По принцип, нали, пътя на логиката точно това следва. Пробваш нещо, виждаш дали работи и след това правиш оптималните промени, а не да правим промяна на промяна на промяната, защото и хората отново много се опъркват и хората не знаят къде се намират и с всички тези забавени плащания и неща, които се случват в държавата, пък и извън нея, всичко, което рефлектира въобще върху земеделието и цялата икономика, Не е най-добрият вариант да се правят толкова много промени, които, нали, не се знае какъв ще е крайния изход и хората отново не знаят наистина какво да очакват. Да, ние сами си правим нещата трудни, да си го усложним максимално, за да ни е забавно. Имам чувството, че някакви такива... Никой не го мисли това нещо, че реално може да се направи от самото начало простичко и лесно, за всички да бъде така, и за администрацията, и за земеделците, и за накрая, нали, всъщност... на финала да имаме храна на масата си, нали? Защото тези фермери това се опитват да правят, докато тичат с документи в различни посоки. Аз имам една теория защо се случи точно така. Ако се сещаш още в началото, като разглеждахме стратегическите планове на различните държави, там съседните ни точно по този модел са, нали, с повече екосхеми, разделени по такъв начин и според мен по-скоро сме взели от техния пример по начин, по който те са разписали стратегическия си план, може би тогава с идеята да стане по-бързо самото одобряване, да се види какво всъщност Европейската комисия вече е одобрила и, нали, да ни даде зелена светлина и за нас, пък след това ще го мислиме дали работи или не. И сега вече, когато опираме до момента, че то не работи,
за голяма част. Тракторите се обръщат на кола. Да. И това не може да бъде променено. Да, започваме да мислим, но отново, така, според мен, закъснява реакция, която може да бъде хваната доста по-навреме и да бъде помислен. Може би това е основното нещо, да седнем и да помислим всички, да се дадат предложения и наистина да бъдат разгледани тия предложения, защото знаем още през предходните години как дадени предложения стоят по чехмеджета или някъде се входират и така и не биват разглеждани. Така че със сигурност това, което може да се подобри, е наистина пак за поредна година, не знам колко пъти го повтаряме, връзката между бранша и администрацията, за това те да си говорят, ама освен да си говорят и да се чуват. Да, мисъл и действия, това е най-важното. Да. Връзката между мисъл и действия и причинно-следствените връзки, които се случват от какво правим и какво се случва след това. Аз вече да ти кажа, този програмен период, според мен е... Не съм го отписала, да не ползвам тази дума, ама очевидно, нали, ще има бродери, шефи, кройки постоянно. Надявам се много вече за следващия, ако Европейската комисия реши по тези правила. Моля ви, да ни давайте свобода! Не ни давайте повече свобода! Не, аз съм много съгласна да има свобода, защото в крайна сметка спецификите на всеки район и на всяка държава са различни. Но ако продължим да имаме свобода, така да кажем, сами да си пишем стратегическия план, тези вече изводи, които сега са излезли, да, нали, така вече по друг начин да се гледат. Нали, дет се викат, тия 7 години ще ги минем някак. Ето, хората някак си успяват, въпреки трудностите. Въпросът е да някак си малко да се гледа по-напред, за по-дълго време, за не до другата седмица или до следващата рекота, а по-скоро до следващата година и по-следващата, защото много голямата идея на всичките тези екосхеми и начини на правене на земеделие, дългосрочното планиране и да може да го има това земеделие и животновътството още напред и то да ни храни всичките тия хора на този континент. Аз ще го кажа по-просто, sustainability или да бъдем устойчиви. Ах, как го казвам. Желаваме ви една много хубава седмица, дано да е малко по-прохладно и да бъдете здрави най-вече. Другата седмица ще бъдем на полевите дни, които организират от Ноти Ларите. Един така велик гуру идва в България, за да ни разкаже за почвите, за това как можем да ги подобрим. Така че прочетете материал на нашия сайт и заповядайте на полевите дни. Ние ще сме там, ще се радваме да ви видим. Велико Търново ще бъде домакин на конференцията в сряда на 21-ви, така че ще се радвам да се запознаем. Всичко добро и хубава седмица!